Вече сме с още българи в Доминикана. Има ли българи тук? Дай му! Те са единствените оцелели. Така, това са вече наши приятели. Чекай, че отцветят. Опа! Аре, Кире! Ето, Дани и Киро, българи в Доминикана От Чикаго. от Чикаго. Сега продължаваме традицията. United States. Иначе от Враца и Бургас, ама нали? Правим посрещане и изпращане. Значи ние правим посрещане, те ни правят изпращане. Щафетите са разменени само надграждане. България на 3 океана. Български поводи за празнуване. Ден първи. Аре, момчета! Така? Ай! Чай, добре. Добре.